Не, това не е възможно. Ако това се случи, аз ще превъртя играта. Не е възможно. Хора, това не е възможно! Хора, аз ги мешах с двете си леви ръце и ги изтървах и ги... Вау! Наистина е поп-купа. Просто ги раздели на две. Супер. Чакай. Виж, за да се получи, трябва да правиш същите неща като мен. Разделяш ги на две и пускаш една по една. Точно така, виж колко добре го направи. Вау! И просто ги събираш в една купчинка. Не искат да влязат. Добре, събирам ти така. Кажи отгоре или отдолу? Винаги отгоре. Вземи на някоя карта една или две, или три, или четири, колкото решиш. Окей, я служи някъде по средата, без да гледаш. Някъде по средата, да? Където искаш. Окей. Да, изцяло. Супер. Сега вземи още три и ги служи някъде по средата. Добре. Сега събери ги ето така в ръката си и пробвай да цепиш на масата и да отбележиш къде си цепил ето по този начин. Точно така. Сега, и двамата разцепахме и разбърквахме и ти слага карти навсякъде по средата и... Това е твоето тесте. Няма как да знам в какъв ред са. След като ги разбърка. Можеш ли да погледнеш на коя карта си цепила? Ето така. Не ми я показвам. Само ти я погледни, да. Добре. Харесва ли ти? Много. Добре. Както ти казах, този ефект в него най-важно е да правим едни и същи движения. И е много вероятно, когато правим едно и също нещо, резултатът да е един и същ. Искам бавно да започнеш да обръщаш срещу камерата. Така. Не, това не е възможно. Ако това се случи, аз ще превъртя играта. Не е възможно. Не е възможно! Хора, аз ги мешах с двете си леви ръце и ги изтървах и ги... Вау! Наистина е поп-купа. Emotional damage.